Não. Следващата песна, която ще изпълним за вас, е на много, много, много известна българска песен. Даже би казала, че е най-известната песен. Най-известната българска песен за всички времена. Става дума, разбира се, за великата космическа песен с Лео Етел и Хайдутин, която в момента плава вселената на борда на Voyager. Това е наш аранжимент и вие може да го намерите на нашата златна плоча, която ние продаваме тук. И надяваме се да ви хареса. Yeah.